четвъртия начин е на разцеп, което също съм го правил и на много дебели. Така, това пак уточняваме. Долната част го приемаме, че е отрязаното стъбло на някоя издънка, да, подложка или умишлено засадени на определеното разстояние някъде, но дивячки и съответно различните начини. Това го приемаме пак, че е дивячка. Нека изчистваме тук, ако има, примерно, отклонение някакви леторажчета пъпчици. Нас ни трябва само в този вид. Това е пак основата, не? Основа, да, на поредното дръвче. И съответно по начините всичките, които ги показваме, когато се наложи някъде, ако е тънко, много ясно, че избираме това, този начин. Аз това ще те питам да кажеш кое за кое е подходящо, дали за слой дърво, дали за... Ейте, дебелината предопределя. Значи на такова тънинко, много ясно, че на копулация е по-добре на копулация. То са има и още... Така. Само тук исках, извинявай, въпросът ми е, значи като основата това, всички пъпки се мъкат? Чисти се. Всичко. Okay. Говориме до такава дебелина от порядъка на 2-3 см. Се чисти всичко. После ще уточним, ако речеме на някакво дебело дърво, там е добре друго. Значи, тук подготвяме калемчета. Айде от тук ще вземем. По принцип аз правя и с най-тънки, когато нямам избор, когато са ми донесли някакъв ценен сорт и искам да го задържа, вече не търся да ми е гладичко, правичко, каквото имам, това използвам. Сега, когато имам, си избирам. Така, в този случай, значи, първите уния 3 начина, тук двата и тук той ги заостряме едностранно. Сега двустранно, като при тия начини, пропуснах така да отбележа, долната пъпка е желателно. Долната да е навън. Желателно. Не винаги тръгва тя. Но ако тръгне и е отвътре, тук затормозява затварянето, обработването. Така че е добре да е отвън. Просто желателно. Значи долната беше отвън. Долната. Не горната. Не. Аз оставям ето 2-3. Така. Защото аз знам, че едната е отвън. Мислих, че е горната. Да. Значи, там уточнихме, че правим едностранчив отрез. Тук правим двустранен, като слагаме пъпчицата или към нас, или на противоположното. Да. Така. Ето, сега правим същото, както там, само че от двете страни го заостряме на клин, така. На 0 да излезе. Като молещ. Не е точно. Не е точно. Така. Ето го. Правиме... Това сега лошо ли е, че така... Не, това е сърцевина. Няма проблеми. Няма проблеми. Значи правиме и още едно по същия начин. Две ще сложи, така? Да. Ето го. Изострили сме ги. Пак отрязваме на 2 или 3 пъпчици. Сега, това, ако е там на място, с двете ръце, така и го разцепваме. Сега, понеже ми е в ръцете, пак тук трябва много такт и усет, да не се хлъзне, да направим дълбоко поразията. Не, пръстите най-важно. Да. Да не се, порежеме. Не, че не е имало случаи, но внимателно. Не ме гледайте. Така, това така се работи. Винаги ръцете да са отгоре, да не са срещу. Така, направили сме разцепа. Сега в него вмъкваме, като тук се връщаме на ония момент, който с кръгчето рисувахме, за камбия, както момченцето помогна. А сега аз си помагам, ето така с ножчето отварям леко. И тук има също една уловка, която някои недобросъвестни, да ме прощават, такива, които показват ашладисването, казват, трябва да е наравно тук. Да, условно приемам да е наравно. Ето, първо ще сложа и другото калемче, което от тая страна. Но то всъщност камбия съвпада само от едната страна на всяко.
Да, на каленчето. Само едното. Да. Достатъчно. Значи ето ги. Фанати са много добре. Но, тук насочвам вниманието в друга посока. Това се правеше при дебели дървета ли? Ами вече от такава дебелина нагоре е желателно по този начин. Може само с едно. Но аз слагам винаги две в този случай, за да има повече растежни точки и по-бързо да затвори раната. Не, че се съмнявам, че ще се прихване. Малко самохвално ли прозвуча? Така, когато имаме дебела подложка, клон и решаваме по този начин на разцеп, вече насочвам вниманието. Нормално е при дебела клона и кората да е по-дебела. Така че тогава ние, слагайки това тънкото, което има кора под 1 мм, а дебелата клона има, да речем, 2 мм, не можем... Правиш напасване с дебелата кора. Така, не можем тогава да сложиме калемчето непосредствено в края, а трябва така, че да съвпаднат камбиалния слой на калемчето и на основата, на присъдника и на подложката. Така че това е желателно да се отбележи. Значи показахме и на... И тук с въздуха вътре какво става? Няма страшно. Няма страшно. Важно е да се затвори. Тоест пак го намазваме? Да, замазваме. Задължително... Ще го изпълниш, сигурно. Да. Ако е по-течна замазката, защото тая синтетичната е по-течна. Налива се тук, нека се запълни. Важно е, ето, тук, така, да е припасвано, както ти ли го каза преди малко, че така може без да вържим. Не. Добре да се вържи. Значи тук пак започваме да увиваме, да се затвори. На такова на дебело дърво пак ли стиксо увиваш? Стиксо. Където е такова? Така, ще върна към този начин. Така, и това го отработихме. Този начин в много интересно. Миналата година, този начин, аз на техен казвах, от тия около 800 дървета, по средно 10 калема, това са 8000 калема за 2 седмици. Там прибегнах до един метод, който не съм го видял. Впоследствие видях в интернет подобен. Понеже трябваше да идат сигурно кашони с тиксо и бавно. Аз направих малко по-груб начин на укрепяване с такер. Такер и който за заковаване на... Black and Decker. Точно. Штрак. За заковаване на тия... Телчетата. Но от тия U-образните за кабелите. Защото това ти е оприличално като кабелчета. И по 2 телчета на калемче. Бех си го сложил тук такера, всичко. И това бързо се дава. Да, за да стане бързо.